И здравейте, хора! Честита нова 2023 година! Да сте живи, здрави, щастливи, да имате късмет и берекет и плодородие, разбира се. Ето така, да видите малко чудеса, нали? Така. Пиратки, навсякъде, фойерверки, всичко е в дим, братче, и някъде там се виждат също фойерверки. И всичкото, цялото небе просто гърми, хора, гърми, защото е нова година. Леле, това са мои хора, братче. И така, значи, тук нещо пак гърми, тук още гърмят неща. Още нещо ще гръмне. О, майко! И така, хора, да ви честита новата година, да сте живи, здрави, щастливи, да сте живи, здрави, щастливи, а така. Мачкайте, хора. Мали, това какво е? И звуци издават. Ой, червени! О, майко! И още! И още! Не! Тук пак нещо ще пукне, нещо ще пукне. Ох, не пукна. Добре. Али да кажа до 1 часа. И още малко тук, фойерверки. И още една. И сигурно още 2. Една. И още една трябва да има. Още 3. Добре. Мале. Добре, за сега небето е черно, както се вижда на камерата, но на живо е сивичко. Защото всичко в мъгла, хора. Всичко е в мъгла. Просто не знам аз какво да кажа, освен това. Фойерверки, мъгла, светят лампи, които още повече увеличават тъмнината. И това беше, хора, днешното видео. Отново трябва да ви кажа да се абонирате за канала, да харесате това видео, да напишете по едно коментарче за щастие. Може и 2, но може и 3, защото 3 е числото на щастието. И както казах, честитам. Да ви честитам, има и щастие в себе си. И затова логиката е такава. Добре, хора. Чао!